Завършва средно образование в гимназия Нешо Бончев. Завършва Държавен библиотекарски институт и Софийски университет Климент Охридски, специалност турска филология и втора специалност български език и литература. Работила е в библиотеката в град Панагюрище като библиотекар и като директор, а от 1984 живее и работи в София. Там работи като секретар на читалище Васил Друмев, завеждаш библиотеката на Център за източни езици и култури на Софийския университет и университетска библиотека, като ръководител на направление в библиотечно-информационно обслужване и фондове, а след пенсионирането си 5 години е завеждаш библиотека за френскоязична литература в Софийския университет Свети Климент Охридски. Майка е на 3 деца. Член е на Съюза на българските писатели. Пише поезия, литературна критика, литературна история. Превежда от турски език. Има публикации в периодичния печат и в сайтове. Има 2 самостоятелни поетични книги «Думи на същни» и «Провинция на сърцето». Превежда поезия и проза от турски език. Нейни стихове са преведени на френски и на румънски езици. От 1980 до 1984 е председател на литературния кръжок Богдан Обесянин. За стихосбирката «Провинции на сърцето» получава наградата «Творец на годината» 2017 година на община Панагюрище. Краеведска дейност на Мария Бегова. В екип с Паца Байрякова и Стоянка Ракова за краеведската картотека са описани всички публикации за Панагюрище във възрожденския печат, вестниците в Източна Румелия и български периодичен печат до 1944 година, във фондовете на Народна библиотека Иван Вазов – Пловдив и Народна библиотека Свети Свети Кирил и Методий – София. За авторство с Атанас Атанасов статия за старопечатните книги във фондовете на Градска библиотека и Исторически музей,